9260 лева и си тръгвате с ето тази машина на Uniflex. Подходяща за собствена употреба, за стартиране на нов бизнес или за разширяване на вашата дейност. Нека ви покажа машината в действие. Uniflex SH4 Ecoline е немска машина със сила на запресоване 80 тона за хидравлични маркучи до цол и половина и индустриални маркучи до 2 цола. За тази цена машината включва 8 комплекта челюсти. 17, 20, 24, 28, 32, 40, 44 и 50 мм, като имаме и допълнителни челюсти по избор. Скоростта на затваряне и кербоване е 2 мм в секунда, отварянето е 7,6 мм в секунда. Машината е с тефлонови плъзгачи и не се нуждае от смазване, а това означава 20% по-малко триене. Uniflex SH4 Ecoline, немско качество за 9260 лева без ДДС и започвате работа веднага.